идвали са дечица, които са се лекували от туберкулоза, белодробно, в смисъл, нали, с дишането нещо, имали са проблем. Нямаме ние лекар тук, само медицинска сестра идва в събота. В петък идва медицинската сестра. И нали ви казах, мери кръвното на старите хора на това, а иначе бърза помощ. Също се записахме. Той е в съседното село, което се казва Габаре. Разбрах, че има телефони, нали? Телефони и просто, като се наложи, сигнализираш на познати тук близки, които са ти станали и питаш. Лекарства от Бяла Слатина или където има аптеки. От съвета има жена там, която е назначена към съвета. Идва, примерно, обажда ми се да кажем за мене. Идва, взимат и рецептурна книжка, ако имаш. Ако не, парите и рецептата, и отива и ти взема лекарствата. Ние като сме събички е притеснително, нали? Наистина е притеснително, но в селото нямаме. Хората не ходят много насам натам и спокойни сме. Иначе отиваме за хляба, с маски ходим за хляба, вземаме си хляба и си отиваме. Много-много не се засеждаме, защото няма начин. Всичко това не е хубаво. Като факт искам да кажа, ама то като гледам, светът е тръгнал на зле. Mm-hmm.